Здравейте хора! Здравейте хора, аз съм Братовига и сега правя това клипче. Това е урок как да се изтеглите. Първо започваме. Това е урок как да се изтеглите така, да се изтеглите програмата за спиране на интернет, Loik, хакерската програма, както ви обещах. И сигурно виждате тук някъде, мисля, ще ми е вебкама или тук долу, мисля, че ще е по-точно тук долу. Да, започваме. Влизате в желания браузър и пишете Loik. Ето така изглежда програмата, нищо сложно, с малко ще ви обясня как работи. Окей, аз направо долу ще в описанието ще оставя линк. Ето даже още от сега да го копна. Тук ще изпише warning, never text, download risk. Може да ви бъгне компютъра, някой път ако използвате много, но за целта ви трябва да или да нямате антивирусна, или да не си я пускате. И цъкаме download, кратко и лесно, много лесно. И тук трябва да се изчаква, както ми казаха. Трябва да се изчака. Няма да спираме на пауза клипчето, да го изчакаме с вас. Да. Да. Също се спирам клипчето да не ми губя времето и да спирам. Това съм тук хора, ето свализе. Също трябва да цъкнете Direct Link. И ето го отваря. Изчаках бая време. И викам да цъкнем Direct Link. И цъкнах и се седнах. Окей. Виждаме? Ето така ще ви се отвори програмата. Тук долу няма излизането тук. И тук не правите нищо. Само това трябва да ви е на последната. Това е НДП. Тук трябва да ви е 1000. И това е общо зато и когато пускате, не му спирате на някой да входи нета, трябва да е или така, или така. Окей. Виждате в скайпа, за целта аз не съм се отворил скайпа. Сега ще го отворим. За целта влизате в скайпа. Изчакваме малко. Отваря се. Време стана това клип видео. 3 минути 20 секунди. Камерата може да е малко размазана, защото не е много добра. Ето тук. What the fuck, време. Да. Ама ще гледам Солуна. Общо за това аз не го гледам, но просто другия канал, като Network има бая, в смисъл по-детски салати. Се знаха да питах по-напредали. Всъщност парк шоу на мен ми кеф, но да. Аре отваря се. Ето отвори ми се. Ето много. Примерно е това. Да, долу в описанието ще има два линка за програмата. За програмата тук. И за там, където да виждате IP-то му. Сега ще влезем на този Димитър Колев. Гей. Раз. Да ви кажа, бая ме дразни. Ето. Окей. Чакаме. За целта трябва да му копирате това име, не това, а това, както се е регистрирал в скайпа. Цъкте му копи.
Вземе, аз ще клипа на пауза, докато намеря Skype ресолвър. Пак сме тук хора след дълго търсене на хубав ресолвърс. Най-сетно намерихме. И ето пробвахме с този педал и неговото IP стана. След което вкарате му ето тук IP-то. Не съм робот, цъкате. И ресолвър и то на мен ще ми излезе същото, както е същото. Зарежда ви. Може да е малко бавно зареждането. И ето ви го. Тук ви пише първо името му. А тук IP-то. Цъкате тук. Опа. Цъкате на програмата. Цъкате обаче тук. А тук копате името. Айде си. Walk on. Опа. Мисля, че само с това трябва. Значи така. И цъкате тук. И ето вече спряхме нета. Тук ви казват, тук ви му спряте нета, колкото си искате. Аз съм го спрял да му лагва съвсем малко, иначе ако е тук изобщо няма да може да прави нищо. Искате ли да демонстрираме с нас? Като искате да успеете, стоп фудинг. И да, това беше всичко общо взето за това видео. Надявам се да се получава.